А пък сега се насочваме вече към финалите при мъжете. До 60 кг. Ивелин Милев стана шампион, побеждавайки Илиян Прангов, а Георги Колев бе трети. Иначе при девойките на 60 кг Сияна Донкова стана шампион. Следващия матч, който гледаме, е до 70 кг при мъжете. Дясна ръка. Финал, който противопоставя Иван Новоселски и Тодор Йорданов. Разрив на захвата. Супер успорван сблъсък. Между другото, на лява ръка бе същото. Успехът в тази категория беше извоюван от Иван Новоселски, а Тодор Йорданов бе втори. Росен Наков завърши трети в категорията. Вече при 75 кг Христо Делиджаков и Димитър Дановски изиграха много интересен матч. Минал през най-различни завръзки, както виждаме, и развръзки след това. Делиджаков успява да спечели за пореден път шампион на България Христо Делиджаков. Димитър Дановски втори, Димитър Юлев е на третото място. При мъжете до 80 кг противници на финала бяха Божидар Симеонов и Валентин Господинов. Като Божидар Симеонов беше стигнал до финала без да допусне загуба, което значи, че Господинов трябва да го победи два пъти. Той пък от своя страна имаше едно поражение в елиминационните матчове по-рано. Сериозен натиск на няколко пъти от Валентин Господинов, но отмести лакътя от подложката. Сега обаче същото го направи и Божидар Симеонов по един фаул и за двамата. Супер много усилия, страшна умора вече и завладя и двамата. Имаше в играта възможност да се стигне и до още един матч, но няма да стане. Божидар Симеонов успя да спечели. Шампион на България до 80 кг. Дясна ръка Божидар Симеонов. Валентин Господинов е втори, а Християн Малаков е трети. Категория до 85 кг. Финала противопостави Стефан Малинов и Айхан Нешели. Победата е за Стефан Малинов. Айхан Нешели недоволства, сякаш
е видял, че е имало нарушение. Реферите обаче не го видяха това нещо. Атанас Цветков трети до 85 кг. А до 90 кг Сашо Андреев излезе в финала с Недалин Христов. И изглежда, че не срещна особено големи затруднения. Сашо Андреев е шампион, Недалин Христов втори, а пък трети в категорията е Станислав Терзиев. Битката до 100 кг, двама световни шампиони, един срещу друг. Стоян Големанов и Красимир Костадинов. Краси Костадинов без загуба беше стигнал до финала. Много добър старт на Големанов, обаче нарушение има. И в крайна сметка Краси Костадинов спечели титлата. Стоян Големанов втория. Румян Благоев е на третото място. Категория до 110 кг. Финал между Светослав Калчев и Божидар Николов. Без загуба до финала стигна Светослав Калчев. Изглежда сигурен в надмощието си Божидар Николов, макар че не може да го материализира. Не трябва да изпуска лявата ръка от хватката. Нарушение и победа за Светослав Калчев. Светослав Калчев е шампион, Божидар Николов е втория, Мирослав Тодоров е трети в категорията. Вече стигаме до най-тежките. Георги Цветков успя да победи Митко Петров. Световните шампиони отново в действие. Георги Цветков шампион, Митко Петров втори, Павел Павлов на трето място. Награждаване и при клубовете. В състезанията при мъжете и жените и при юношите и девойките. Честито, Краси, перфектно представяне на държавното първенство. Какви са бъдещите ти планове? Живот и здраве, след 3 седмици отиваме на европейско първенство в Словакия и за там е в момента концентрирана моята подготовка. И след това живот и здраве началото на юли месец, 6 юли, имам вендета с Тод Хътчинс на дясна ръка. Това е един дългоочакван матч за мен, тъй като той ме победи 2012 година в България. След това ме победи 2014 или 2015, не съм сигурен, в Русия и след това 2018 в Молдова. На 3 състезания му е бил. Той е американец и сега ще се постарая, ще дам всичко от себе си в подготовката да успея да взема реванш и да го победя на 6 юли. Желаем ти успех на европейското, където вече доминираш, така че там може би е по-лесна задачата. Не бих казал, че е лесна, тъй като миналата година на европейското точно останах втори на дясна, налява не знам четвърти ли останах или трети, мисля, че трети бях. Така че не винаги е лесно да победиш на европейско и световно, така че и там е достатъчно трудна задачата, но подхожда максимално сериозно и се надявам на добри резултати. Силно съм удовлетворен, че срещнах такава конкуренция, която не бях срещал през последните години. Мога само единствено да се радвам, че нивото на канадската борба в България расте. Това състезание беше един доста добър тест за моята ръка и може да се работи много повече до това, което позволява за сега. Даваме всичко от себе си, готвим се за европейското. Надяваме се да надскочим нивото, понеже там нивото ще бъде още по-голямо. Както знаем, европейското първенство не е малък залък.
и се надявам резултата да е много по-добър от миналата година, понеже миналото европейско ми коства може би малко повече от един пълен сезон състезателен и се надявам тази година резултатите да са доста по-високи от миналата година. Уверен съм в своите способности. Наистина вярвам, че има доста върху какво да поработя над дясната си ръка, но въпреки всичко съм доволен от кондицията и от резултата днес. Вярвам, че и състезателите, срещу които се изправих днес, бяха доста подготвени и нивото наистина беше много високо.